Здравейте, скъпи представители! Днешното демо видео ще бъде на тема пускане на поръчка през приложението Avon. Не всички са наясно с неговите функционалности и затова днес реших да направя това видео, за да развенчаем митът, че през приложението не могат да се финализират поръчки, а само да се добавят продукти и да се запазват, а след това да се налага финализирането на поръчката чрез сайта на представител. Това не е така и днес ще видим именно как става. Влизаме си в самото приложение и оттам избираме пусни поръчка. Виждаме възможностите, които предоставя това меню, а след това даваме започни или пусни поръчка. Въвеждаме кодовете на продуктите, е удобен вариант, ако клиентите са ни изпратили списък с продуктите, които биха искали да поръчат, и имаме хартиена брошура под ръка, естествено. След това натискаме бутона Добави продукти, въвеждаме кодовете и даваме обнови, така нашата поръчка бива запазена в приложението или в сайта до края на кампанията. Преглеждаме продуктите и даваме продължи. На следващата стъпка виждаме абонамента за брошури, като можем да добавим такъв, да изберем пакет брошури или да продължим без инструменти за продажба. На следващата стъпка виждаме, че можем да добавим дарение към своята поръчка и така да бъдем съпричастни с благотворителните инициативи на компанията. След като сме приключили с въвеждането на брошури и съответно сме избрали дали да дарим или не, даваме продължи, при което виждаме офертата на седмицата и избираме дали да я добавим към своята поръчка или не. Аз тук съм я добавила. По-нататък се придвижваме към менюто, където трябва да добавим колко клиенти сме обслужили с тази поръчка. Въвеждате броя клиенти, ето тук, и даваме отново продължи, при което пристъпваме към стъпката с начин на доставка. Избираме подходящия за нас начин и съответно след това трябва да изберем метода на плащане. Не забравяйте, че всичко това зависи от нивото ви в Avon привилегии, като всеки представител е в различно ниво. И така изпращаме поръчката към Avon, след като приемем условията. И тъй като Avon ни дава възможност да пускаме поръчката по най-удобния за нас начин, ако нямаме хартиена брошура и кодове под ръка, можем да го направим чрез електронната брошура. За целта отново отваряме менюто и отиваме на пусни поръчка и започни да пазаруваш от електронната брошура. Знаете, че в електронната брошура имаме повече оферти и предложения, отколкото в хартиената, а част от портфолиото на Avon също се измести само онлайн. Така, за да добавиме продуктите в нашата кошница, натискаме върху иконката в дясно от всеки продукт, избираме желаното количество от нас и го добавяме в кошницата. След като приключим с въвеждането на всички продукти, можем да прегледаме нашата кошница. Нека да добавя още ето този продукт и отиваме да видим какво сме си харесали. Ето това е моята поръчка и давам вече запази поръчка. Сега нашата поръчка е запазена и чака да бъде изпратена и за изпълнение. Това може да стане като и през сайта на представител, и в приложението. Тя трябва да бъде финализирана. За целта отиваме на поръчки на потребители и избираме съответната поръчка, която искаме да финализираме. Съответно аз ще избера тази, която пише, че е от Avon, тъй като оттам ги запазвах и знам, че това е поръчката, с която искам да продължа. И натискаме продължи с тази поръчка и преминаваме през стъпките за финализиране, които преминахме по-рано. Ето това е цялата философия по пускане на поръчки. Мисля, че не е толкова трудно, не е толкова страшно. Можем да изпробваме и
да завършим една такава. Тези от вас, които все още не са свалили приложението, могат да го направят и да разберат, че всъщност можем да използваме по-уверено инструмента, който стои в нашия джоб, а именно телефона ни. С него по всяко време, навсякъде и в удобно от нас време можем да завършваме поръчките си и по този начин да имаме повече удовлетворени клиенти. Надявам се, че това видео беше полезно за вас. Ще се радвам, ако дадете по палче нагоре или оставите номера си на представител, за да получите мостри в следващия си кашон. Благодаря и до скоро!